Ще искам една луканка. Каква да бъде? Най-хубавата. Добре. 19,79. 20 лева за това пацолю! Слушай ти, бе, нали каза, че искаш най-хубавата? Казах ти да ми дадеш най-хубавата, не най-скъпата. Дай ми най-ефтината. Дай ми една кайма. Каква кайма? За кюфтета. За кюфтета, ама каква? За ядени. От какво животно питам? Добре, може ли да е толкова сложно всичко? Не знам, от коя ви вземат най-много? Свинската? Идеално, дай ми една свинска. Свърши. Добре, дай, каква има? Телешка. Добре, дай ми една телешка. Добре. На коя фирма? Искам да върна този пипер. Може да го върнеш. Защо? Тук ми трябва касова бележка. Ми вие тук не издавате касови бележки. Еми точно за това ти казвам, че няма как да го върнеш. Ти знаеш ли аз на колко години съм, бе? На 50. Боже. Как може да се помислиш, че съм на 50 години, бе? И на колко си, ма? На 50 съм. Обаче изглеждам на 45. И аз като бях на 20, се чувствах на 50. Защото се ожених за теб. Сега ми кажи, знаеш ли какъв ден сме? Как няма да знам, ма? Нали зато не съм на работа. Взел си почивка зарад мен? Да ме изведеш? Къде ще извеждам, ма? Да пасеш ли искаш?